Аз съм Карас Пасов, както виждате днес ще играем Агарио за първи път. Имам намерение да стигнем до всички света, но само сега да изберем скин. Добре. Този скин, Риген, съм бил трети в света. Ето таблицата. И да. Надявам се тази игра да ви харесва, защото мен много ми харесва, като се заребиш. Нали, като почнеш да играеш, се заребяваш, става интересно. Те в момента са направили доста добър апдейт. Може да си купуваш скинове с пари. Игрални, при това. Не. Истински. Така. Сега да съберем малко топчета и да станем по-големи. Лошото е, че тук е края и този може да му притисне, да му изведе. Никога не съм ставал първи. Най-много трети и то този скин. 2800 и няколко точки, 15 секунди бях оживял. 15 минути. Секунди. Не. Защо? Не. Обичам така да става. Махайте се, махайте се. Чай, че стана много тъпо. Много тъпо се получи. Въпреки че пораснах. Аре бе, съедини се. Моля ти се бе, браче. Съедини се бе! Идиот! Няма смисъл даже да живея. Аре бе, изяш. Ако бях оживял, щях да имам доста точки. Е, готово, ура! Него никой не го гони. Много тъпо. Аз не знам как точно с плидъпнах. Много части влязах в храста, обаче аз не бях толкова голям. Денги. Аре бе, хой. Нима. Сега да оберем повече точки. Ако то го взема, перфектно се получи. Няма да го взема. Много тъпо. Но не е тъпо. Тъпо много. Бяга я ще лавя. Много харо. Аруа. Оф, си пия работа. О, да. Голям съм. По-голям от себе си. Бям. Аз съм застрашен вид. Ужас. Изядаха ме. Бягай си. Атка. Живях. Те нагоре да бягам, че... Лилавчо. Мистер Лилав. Господине. Първото искам да го взема. Това края ли? Да. Аре бе, yes. О, 15 съм в света. Още малко става, може 10 да стана. Този как ще вземе да даде. То фейстим да дойде, ако иска да го взема. И ще... Я да го гоня тоя. Аре.
Не, че има облак се съединява. Бяга. Много са ми малки тия. Ма не искат да ги взема. Много тъпо се получава да е. Ето искам горе банана. Къде минава място тук? Финта ви правя тук. Много право. Къде бе банан? Рисувам. Извинявайте за сесията просто. Не включен Wi-Fi. Аз съм се спрял в Facebook обаче. Кома гониш бе? Ела бе! Аре бе, иероглифи. Майко ми. Че. Да ги взема тия малките. Не, няма. Там долу става нещо опасно, тъй че бегай. Бегай, че теб да не те изядат. Ела да те изям. Моля ви се, майко му. Капан съм. Ех, мъкнах. Голям съм рефлекс. Мен така се замисля, може би нямаше даже да ме изяде. Не става много тъпо. Но да кажем, че ще да ме изяде. Извинявайте с това. Аре бе, лата бе да ме взема бе. И на мен се стреля. Да взема. Не на тях. Не на мен. Не на тях бе. Ела бе. Ела ще взема. Как много искаш. Аре бе. Какъв е тъп това? О, добре. Много тъп. Последен път пробвам. Формула Т. Сега вече е последен. Преди малко беше предпоследен. Това е последния път, който ще стане първи. Първи на първо място, на първите, на първатите. Не обичам тимове да ме гонят. Ама тимове обичам да гонят. Тук да обереш, ще има доста точки. То тим вече не може да ме изяде, не знам дали осъзнава. Аре бе, той колко с мен. Общо взето те. Би влязъл да го взема, ама не мога. Защото ще се пръсна. Ще пукна, Оф. Да, и това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Дайте вашето мнение в коментарите. Препоръчвайте ми игри. Видях, че някой беше препоръчал игра. Видях я, но играта не ми хареса много. Ето вижте да не кажете, че съм ви излагал. Ето рекорда. И да. Добре, до скоро.